Разкажете ни за себе си и за каузата, която управлявате. Здравей, казвам се Павел Андреев и съм създател на платформата Павел Андреев ОРГ. Това, с което се занимавам на първо място, е да изграждам аудитории в различни държави, които имат интерес в това да подкрепят кампании за набиране на средства за лечение и социални каузи. Ако можехте да преведете едно свое послание на всички езици, какво би било то? Да, би било всяка кауза се струва, открийте вашата кауза. Колко е важен добрият превод за предаване на посланието? Изключително важно е, особено в контекста, че ние фондонабираме огромни суми пари. Ако превода не е нейтив и ако не е направен перфектно, има огромна възможност ние да бъдем погрешно разбрани. Набирането на средства е много сензитивна тема, така че превода е от изключително значение. Как се случи така, че попаднахте на интелект? Всъщност разбрах за интелект от фундацията, която води Джоро и Ваня, и по този начин стигнах до вас. Как избирате кои езици да включите за превод? Всъщност, както споменах, нашата амбиция е да влезем във всички 195 държави по света, така че към момента действам от България и се разширявам на страни в посока Европа. Базирате ли се на пазарни анализи или други фактори? Да, имам анализи къде, в кои държави и какви платформи има. Определено има държави, в които няма платформи, но има нужда, но има държави, в които няма платформи и няма нужда от това, което правят, така че със сигурност ще бъдат последно преведените езици.